дошли в днешното видео на GTA 5. В днешното видео, както видите, аз съм хабилито. Така, сядаме и ще правим мисии за най-скубани. Защото полярито е спам. Не искам да ни дава максимално пари. И тук съм взимал карго and там с работи. Тук са ми карготата. И тук и можем да си почнем мисиите за найткуба. Нека видим. So here's an... Не, значи с дневно на половинето безпоманик, да не стане някаква кола. И сега трябва да унищожим тея. That ain't gonna work. I can't bring it right now. Трябва да е. Какво прави? Остатъка. Ай, долу. Иде не е долу. Той печалята се мина пред мене. Ами явно няма да го дигне днеска. Така че... си кепим една кола от тука. Чупи джама, братчето. Ако искате, мога да направя стрим как правя опери. Но... по-нататък. Другите си е извън градско ли, бе? Май гад! Се маркирам един поехал да гласим до него. Няма не стики, бе. 9. Хубава е коли, ама нещо не може да си ги спам. О, нищо бе, тази кола е бърза. Може да се някаква такавица, но... Да. Аз събирам за полицейско моторче. Искате ли да направя GTA Online? Да. Уж трябва да се публикне на мотора. Аз края имам правилата му. Смисъл! Това. Публик ми харесва. Хора, правилата какво има нищо само си просто. Той правилата е... Къде? Тя... Не е моето. Ова, дайте. Карам да ми научи. Лекичко. Леко нормално. Добре. Май. Тук са и двата един до друг, бе. Аз кой да тръгна? Май ще тръгна подир той. Един е долу. Учебни гай за другите. Това е GTA Online. Да. И то, нали, найткуба... Нали, винаги трябва да правим мисии, защото популярността му спада. И всеки път ни дава някакви различни мисии. Различни са ви са еднакви. И трябва да имаш време. В смисъл, трябва да ти е интересно. Защото като има... Защото на 40 минути не дава 50 000 и накрая ти се връщаш парите, но... Ако е някакво... Тега ти с... Тя да знам. А не си го поддържаш, най-много ти дава $200. Може и по-малко. До къде? Моля! Ти вътре си! Няма да стане тази работа. Сино, моля ми си, как така, бе? Минути, няма как да го направя. Гайс. Ти няма как да стане. Разбира съм само двама долния ненормалник, няма как да го настигна. Този кой е въпросът. О, goodness. Ще да направя кратко видео на GTA. Къде дойдох?
Каква е тама кола, бе? Абе, ти не е ли да правим колата? Удобно. Да е много хора. Оп! Дем! Много бързо се привезахме в града. Значи, другия. В смисъл, много бързо привезахме в Санди Шорс. Гран. Долу не мога да чета. Много защо къде има. Айде, сега гръмне. Гръмне! Не! Бе! Кажи ли, брат, че ще ме дигне, защото трябва да спомня някаква количка все пак, нали? What's up? Ай, дигай, бе. What you need, boss? Some wheels? I can bring them round. I'll bring it to you. По-бързо, бе. Сериозно ли там? Какъв е това монстър трък там? Вижте, там има някакъв монстър трък. Ето. Нямам думи. Арабина, взривяла. Нямам думи. Искате ли туториал как да направите такъв скин? Аз мога да ви дам. Мога да ви кажа. Ама ако съберем 10 лайка на видеото, казвам туториала за арабина. Айде, имам си кола. Сега не знам на къде караме по-правилно. Караме някъде, разбирате ли го? Аз съм да. Къде? Това вече е почти палит. Мога да кажа. Мали, що ще си колата? GTA 6 съм на капака. Дай бе! Знам, че колата издвижи се едно напред на подаване, но вярвайте ми назад. Не играме. Ама на ние си баящата. Ай! Колата няма да е от най-ефтините. Да, кола колко път тунинг налях. Ауч! За предварите няма как да стигна аз в... Пия и да се върна в градското. Просто няма как. Аз не мога да карам мотори, бе! Айде, цъл! Айде, браво, давай добре. Моя, се трябва за голячи яд. Дай, маза! Абе, ти за тия храсти бетоните, бе! Играта прави всичко възможно, за да се виждаме на това. Нямам. 12 минути. Няма как. Газ! О, май гад. Абе. Кажи ми, че двамата отиват по лето. О, да! Трябва да ги настигна! О, да! Хладката е там! Те отиват на палето, те се срещат! Те се засекат! Те хора! Тук вече стигнем и забързва се бибката, когато хората на хората. Искате ли бибката? Тя май е 200 000, 250 000 или 150 000? Нещо. Бибка, да. 150 000 за бибка. Да, май 150 000 беше, няма да лъжа. От тази кола, да се купиш, аз се купих за 490 000 или 200 000, абе никога не трябва да ама не е брутално. Има и лед лампички, които в смисъл по колата има лампи, които те само тичат. Нали те сега седят, и са локите си чето. Тия вече се засякаха. Не. Не. Алелуя! Ще преминавам настрани,
предишното и сега ще разберете защо. Сега ще разберете защо. Не, защото то ще карат на срещното, защото се разменихме. Сега то на срещното ще победи до мене. И така право ще се забия челна, гледайте, вече съм готов да мятам фонда. О, да. Ето я плячката, ето я плячката! Това не мога да я видя, виждаме. Вижте лонията към мила там. Бум! О, мале! Видяхте ли как залепах на стъклото, гай? Айде, малко. Това е музиката от GTA 4, май. И това лека е? Бе, чакайте, чак да лепна с грешната стики бомба. Не, мисля, не, си мръсно тъпо. Къде? Те са много гадни, бе. Араби наздравява. О, това тръгна да бъде така. Не, няма да съди. Ела, така е! Брат, колата ме по-бързо отвори. Нали знаеш, няма как да ме напълно. Меша, пейса! Плюс $5000? Окей. Тинко теста. Хора, изчерпвахме малко колата да се сбутушигирайте броните. Но се надявам това видео да ви е харесало. Ако е така, щупете лайк бутона, абонирайте за канала. Благодаря ви, че гледахте. Наистина много. Чао! И до следващия път. И ще има видео на GTA 5. Да. Благодаря ви, че гледахте. Както казах. И до другия път.